собствено на лекцията. Как да не създаваме художници, които не умеят да рисуват? Според официалната държавна статистика, у нас под 30% от завършилите университет не са се реализирали по специалността си. Свободен коментар на възможни фактори и причини. Разминаване на университетски регистър на специалностите с реалните потребности на икономиката. Неадекватна университетска подготовка. Учене заради самото учене и за бележки и дипломи. Незадоволени потребности на икономиката относно адекватни знания и умения. Или получават такива, които не са и необходими, или изобщо не и трябват. Неизбежна дифузия от една специалност в някакви други области. Лична безотговорност на индивида към собственото си бъдеще. Неясна мотивация и неосъзната лична ролева функция. Липса на целеви интерес към личните таланти, знания, умения и ниско ниво на знания и умения на завършилите. Ще разкажа за една притча, която се нарича Огледалото на Сократ. Сократ препоръчвал на своите ученици всяка сутрин да се поглеждат в огледалото. И ако са красиви, отварям скоба, според себе си, т.е. ако аз се поглеждам в огледалото и преценявам, че са красив според мен, а не каквото твърдят другите хора, то тогава да бъдат хората достойни, красивите хора, да бъдат достойни за красотата си. Ако са грозни, пак отварям скоба, според нас, според мен, според вас, то тогава с добро поведение да я прикриват. И в крайна сметка какво се оказва? Че хората, независимо какво мислят за себе си, дали си мислят, че са красиви или си мислят, че са грозни, то и в двата случая има начин ние да бъдем достойни, като в първия случай сме добри и добронамерени, за да бъдем достойни за красотата си, а във втория случай задължително с добро поведение прикриваме грозотата си. И пак повтарям, това е красота и грозота от наша гледна точка, не от гледна точка на другите хора, защото много често в живота ни се случва хората да си мислят, че ние сме умни, че сме красиви или обратно, че сме глупави и грозни, а в същото време нашето мнение за себе си да се разминява с това, което е на обществото. Така че всяка сутрин поглеждайте се в огледалото и ако сте красиви, бъдете достойни за красотата си, ако сте грозни, с добро поведение я прикривайте. Пред вас е изобразен модела на психиката на човешката личност. Този модел е по Карл Густав Юнг и ще го разгледаме на три нива. Първото ниво е свързано с четирите елемента на личността. Мислене, чувстване, сетивност и интуиция. Като в първата лекция припомних, че ако трябва да отнесем по някакъв начин мислене, чувственост и сетивност, те се разпределят приблизително по следната схема: 70% мислене, 20% чувственост и 10% сетивност. За голямо съжаление, хората, които живеят в тази държава, в която сме заедно, държавата България, много често мисленето е 20-30%, сетивността е 5% и всичко останало е чувственост, т.е. всичко е чувства. Имайте в предвид, че на базата на мисленето, сетивността и чувстването, вие развивате вашата интуиция, защото интуицията няма как да бъде развита от само себе си. Съществуват два типа хора – интровертни и екстравертни. Интровертните хора – това са хора, които предпочитат всичко, което обмислят, които почувстват, което разбират за другите хора, да го задържат в себе си и да не го споделят. А екстравертните личности – точно обратното, стремят се всичко, което са научили, всичко, което са почувствали, всичко, което са разбрали чрез наблюдение и сетивност, да го покажат. Ще имаме такива хора и между себе си. Ние сме в една от тези две групи, но по Myers-Briggs можем да въведем още два типа личност. Подчиненост,
Това са хора, които следват личностите. И доминантно това са водещ тип личности. Т.е. хората, които се наемат и желаят да доминират. Тук можем да кажем няколко думи за лидерите. Грубо казано, те биват няколко типа, но единият основният тип от гледна точка на психиката ни, това са така наречените явни лидери. Това са лидерите, които са спечелили някаква позиция, назначени са на някаква позиция, избрани са на някаква позиция. Това са формалните лидери, но има и неформални лидери. Това са личности, които могат да окажат влияние върху другите хора, въпреки че нямат никаква нито иерархична власт, нито имат средства, чрез които да накарат хората, да кажем финансово, да ги подкупят, да им платят и така нататък, то неформалните лидери успяват чрез собствените си качества, чрез знанията си, чрез познанието за другите хора, успяват да увлекат хората и да ги водят в определена посока. По принцип, най-доброто решение за лидерите, за доминиращите типове личности, формалните лидери да са и неформални лидери. И тогава можем да разглеждаме човешкия ум и човешката психика като няколко кръга, които отиват все по-навътре в човешкото съзнание. Като можем да кажем, че най-външният кръг, това е личното съзнаване. Това са всички онези неща, които ние знаем, можем да повторим, можем да разкажем и това можем да го направим във всеки един момент. Тоест всичко това, което знаем, ще наричаме лично съзнавано. Следващия кръг, между ето тази дебела линия и следващата дебела линия, се нарича лично неосъзнавано. Но ако се върнем на личното осъзнаване, там ще видите мислене, чувстване, сетивност и интуиция, въображение и фантазия, са част от личното съзнаване, т.е. лявото и дясното полукълбо в по-голямата си част участват в това, което знаем. Личното несъзнавано, това са онези неща, които ние сме забравили, това са онези неща, които си мислим, че никога не сме знаели, не знаем как сме ги, къде са отишли, спомняме си нещо, че сме учили, спомням си нещо, че знаем, но в един момент се оказва, че ние не може да си го спомним. Тогава, за да изведем информация от тази част на нашата личност, може чрез някакви професионални методи на психоанализата, примерно може да се използва хипноза или някакви други инвазии към нашия мозък, които могат да бъдат направени чрез съзнателни методи, или чрез някакви други средства. Така че ние в по-голямата си част ще се занимаваме с именно ето тези инвазии към личното неосъзнавано, тъй като ще се окаже, че човешкия мозък е много, много странен елемент от човешкото тяло, от биологичното ни тяло, и начина по който той работи, и начина по който той участва в нашия живот, не е такъв, какъвто си го представяме. Тоест, ние си представяме, че ставаме и започваме да казваме на мозъка си: запомни това, разбери онова, тези неща трябва да ги научиш, тези хора трябва да ги разбереш, процеси и така нататък. Оказва се, че това не е точно така. И личното неосъзнавано са неща, които ние сме, грубо казано, забравили. След това идва един друг кръг, който е колективното несъзнавано. Колективното несъзнавано е онова нещо, което ние сме придобили в своето съзнание посредством възпитанието от нашите родители, посредством историите, които те са ни разказвали за своите родители, за неща, които те са се опитвали да ни втълпят като начин на поведение, като възпитание и така нататък. Онези неща, които са дошли в нас от приказките, от басни и така нататък, в един момент се оказва, че колективното неосъзнато също оказва своето голямо влияние. Защото когато нашето лично неосъзнато с личното неосъзнато на
нашите приятели, на нашите роднини, на нашите познати, на нашите непознати в България го съберем и в един момент започваме да се задаваме въпросите. Защо България не е добре? Защо България е в това положение? Защо България не е поне в средата на Европейския съюз, а е на края на Европейския съюз по почти всички показатели, започвайки от жизнен стандарт и така нататък. Но се оказва, че когато ние като личности се преместим в общество, което личното му несъзнато е на съвсем друго ниво, в един момент се оказва, че и нашата част от колективното неосъзнато е променено и ние започваме да се променяме, като започваме да се променяме от вътре навънка. Така че оказваме първо влияние върху личното неосъзнато, а личното неосъзнато заедно с колективното неосъзнато оказват влияние върху личното съзнаване. Това е, т.е. това, което знаем и това, което можем да правим. И най-вътре в човешката личност е така наречената черна дупка. Това е нещото, което никой никога не може да обясни. Това са онези неща, които хората, когато постъпят по определен начин, си задават въпроса. Този човек не очаквах да постъпи по този начин. Може да бъде в положителна посока, може да бъде отрицателна посока. Така. Само се извинявам. Да, за човешкия мозък. Презентацията ще ви бъде представена и няма да изчитам всички онези елементи, които са свързани с човешкия мозък. Тук в рамките на няколко минути ще превъртя слайдове, които само ще маркирам какво представлява човешкия мозък, че има две полукълба, че има различни типове мозък в черепната ни кутия. Съответно имаме главен мозък, имаме стволове, продълговат мозък, малък мозък, среден мозък, междинен мозък. Като за всеки един от тези съм извел една не голяма част информация. Това, че всеки един от тези типове мозък е в главата ни и всеки един от тях има своята роля. Като също така съществуват и други елементи, които оказват влияние върху човешкият мозък, свързани с речта, с слуха ни, с възможността да усещаме вкус, мирис и така нататък. Това са сетивните елементи на човека и всичко става чрез определени дялове на човешкия мозък. Освен това, че различните дялове мозък се използват за различни дейности, които извършваме в ежедневието си и автоматизираме, определени части оказват влияние и върху начина, по който съхраняваме информацията, по начина, по който обработваме информация. Така че тези от вас, които проявяват някакво любопитство, това е една статия, която съм открил в интернет, свързана с човешкия мозък, бихте могли да прочетете. Накратко да кажем, че човешкият мозък е свързан с определени органи, определени зони управляват слуха ни, очите ни, кожата, носа, езика, мускулите, вътрешните органи и така нататък и така нататък. Тоест, не целият мозък участва в управлението на тези органи, не целият мозък, когато получите някакъв сигнал, било той звуков или светлинен, реагират определени елементи и съответно на тази картина или на тази фигура са показани зоните на мозъчната кора, като съответно говорим за гръбначния мозък, мозъчния ствол и самата мозъчна кора, която изпълнява определени дейности. Да използваме няколко думички, които от време на време ще споделяме в лекциите си, но накратко. Кортекс, това е кората, корпус е тяло, гирус е гънка, друго интересно имаме терминален, латерален, кортикал, спинал,
лимна, пост и така нататък. Това са думички, които се използват основно в медицината и биологията, когато разглежда човешкия мозък и изобщо мозъка. Няколко понятия от невронауките: възбуждане, потискане, нервен импулс, сива материя, това са невроните, бяла материя, връзките, които изграждат между отделните елементи на човешкия мозък, невропластичност, способност на мозъка да се реорганизира и да прехвърля функции от едни части на други, дълготрайно възбуждане, така нареченото long-term potential, или това е паметта ни, която притежаваме. Ако разгледаме неврона, той има няколко елементи, тук на тази схема са показани. Съответно, всеки един от тези елементи, всеки един от тези неврони оказва своето влияние. Фактически невроните са най-малкият елемент, който може да бъде използван от мозъка ни, за да съхранява информация. Лимбичната система, която се намира в ето тази зона тук вътре в самия мозък, показани са кои елементи от мозъка включва в себе си и основно отговаря за емоции, поведение, дълготрайна памет и обоняние. Хипоталамусът е дълготрайната памет. Това е този зелен елемент, който се вижда тук в разреза. Той ни помага, освен за дълготрайната памет, пространствената ориентация, навигация, клетки за самата памет и основните увреждания, които могат да настъпят при заболяване на този елемент от човешкия мозък. Това е дезориентация, ретроградна и антироградна амнезия, т.е. забравяне, тъй като са свързани с дълготрайната памет. Мозолестото тяло, това е бърза връзка между двете полукълба, съдържа около 250 милиона аксона или неврона и при музикантите е доказано, че е малко по-развит от при нормалните хора. Т.е. ако се занимавате с музика, е възможно да притежавате малко повече от тези 250 милиона неврона или аксона, както е описано на тази картинка. Превода не е коректен. Таламуса, това е контролният пункт за усещания. Всички сигнали, с изключение на обонянието, минават първо през различни ядра на таламуса, преди да стигнат до неокортекса. Обонятелният нерв е свързан направо с кората на мозъка. Неокортекса също така изпраща обратна връзка към таламуса и се контролират взаимно. Ето тук е таламуса, показани са връзките между отделните елементи, как работят, как работи зрението и така нататък. Хипоталамуса, посочен като място в човешкия мозък, ето в тази зона. И съответно таламусът е ето тук, малко по-голямата зона. Това е хипоталамуса, това е таламуса. Кажем няколко неща за основните емоции, които съществуват във всеки един човек. Таблицата е на английски, съответно аз съм направил превод на самите емоции, които съществуват в човека. Съответно има обяснения за какво се отнасят и как се проявяват, но основните емоции в човешкия мозък, това са търсене, ярост, страх, паника, игра, поход и грижа. Майчиният инстинкт и тъгата. Оказва се, че майчиният инстинкт е активация на така наречената система на грижовност, активирана от, ще ги нарека четири думички на латиница. Така че се оказва, че имаме и физическа, и психическа болка и те се реализират абсолютно по сходен начин. Тоест, човек, ако чувства някаква празнота в себе си, ако е разстроен и така нататък, може да изпита болка и самата болка се проявява по един и същи начин, както би се проявила болката, ако се ударите ръката, крака или някой друг орган и усетите физическата болка. Малкият мозък, който се намира
Ето в тази зона, ето този елемент, две картинки, свързане с Digital Signal Processing, оказва финна координация на движенията и равновесието. Невроните в малкия мозък са различни от тези, които са в мозъчната кора, и съдържа 50 милиарда нервни клетки, които са 3/4 от целия мозък. Ако трябва да приведем Digital Signal Processing, това е нещо като тактуване, подаване на сигнали, равномерност, проверка за действия, т.е. комуникация между отделните елементи, и фактически това е ролята на малкия мозък. Сиво вещество, бяло вещество. Сивото вещество, това са ядрата на невроните. Бялото, това са отново неврони или аксони, връзки, и изграждат мозолещо тяло, като в бялото вещество участва в връзката между полукълбата. Важно е да кажем, че един 20 годишен мъж има около 180 000 км аксони и започва едно умиране на самите елементи по около 10% на десетилетие. Като можем да кажем, че някъде 80 годишният мъж или 80 годишен човек, ако си спомняте, казахме, че има различни, по различен начин работят мъжкия и женския мозък. Това е вярно и то е свързано не на това ниво дали са мъжете и жените еднакво умни, а как, по какъв начин използваме мозъка си, съответно как работи той. Така че помнете, че има разлика, но не е свързана дали мъжете или жените са единият е по-умен от другия. Може да се окаже, че като личности и мъжете и жените могат да бъдат еднакво умни или еднакво глупави. Неокортекса, това е най-външният слой на кората на човешкия мозък, съответно при бозайниците, и съответно под него са архикортекса и палеокортекса, и се явява като или е част от най-висшите нервни процеса. 6 слоя неврони, съответно описани някои числа, които не са важни. Само съм отсветил, че всяко стълбче отговаря за обработка на късче, сензорна информация или част от зрения слух. Това е в неокортекса. Съответно, различни дялове на човешкия мозък. Ще кажем няколко думи за слуха, защото това е важно. Ако обърнете внимание, в момента вие слушате моята презентация и гледате нещо на екрана си, но в крайна сметка слухът или ухото има тъпъче като мембрана на микрофон, но слухът не работи по същия принцип, както работи микрофона. Голям брой отделни влаканца, които лавят звук с различна частота, има в човешкото ухо. Всяко влаканце се свързва с нерв към свое място в слуховата кора, изображение на частотната кора и съответно протича математика, преобразуване на Фурие, което разделя сложните трептения на съставящи по периодичност трептения с различна частота и амплитуда. Ще кажем няколко думи за зоните на Брокай на Вернике. Фактически, ето това е зоната на Брока, а ето тук е зоната на Вернике. Оставам с впечатление, че я превключих. Ще се върна. Не, споделям екрана си. Така че зоните на Брокай на Вернике са свързани с умението, т.е. с слушането и с говоренето. Вернике е свързано с слушането, на Брока е свързано с говоренето, съответно тук са посочени проблемите, които възникват при повреди или въздействие върху тези две зона. И само да погледна дали имах още един слайд, свързан с зоните на Брока и Вернике. Когато говорим, ние чуваме своя глас чрез
зоната на Вернике. Затова, когато искате да запомните някакъв текст, нещо, което искате да научите, не е достатъчно да го четете и да го възприемате само визуално. По-добре да четете и да изговаряте това, което прочитате, като по този начин, освен че ще запомните визуално информацията, при прочитането и зоната на Вернике ще запише или ще чуе това, което сте изговорили, и отново ще имате повторение. Той ще се получи натрупване на информация, която ще помогне за по-лесното запомнене на това, което искате да научите на Исус или искате да запомните, да запомните определена информация и така нататък. Орби, фронтален дял, алкохолът какви влияния оказва, мозъчни увреждания, Алцхаймер, това е обща дегенерация на мозъка. Невроните прогресивно умират и постепенно всички функции угасват. Физически тялото на човека е здраво, но той не помни нищо, не знае какво прави, кой е. При Алцхаймер фактически все едно няма, човека го няма. Жив е, храни се, но той не може да по никакъв начин да мисли. ALS е, това е дегенерация на моторните неврони в челните дялове и това е буквално парализа при запазен пълен интелект. Като пример можем да дадем Стивън Хокинг. Фактически мозъка му работи, а тялото му не може да реагира, ръцете му не могат да се движат, не може да говори и с помощта на компютър той полага през целия си живот, за съжаление почина преди няколко години, оказва голямо влияние и чрез погледа си и с, мисля, че с един от пръстите си и специален компютър успяваше да пише дори книги. Друго мозъчно увреждане, това е Паркинсон. Намалена стимулация по-точно на моторните зони поради понижено производство на допамин. И като примери можем да кажем, това е Мохамед Али и Майкъл Джи Фокс. Съответно се получава нещо между Алцхаймера и ALS болестта. Спомнете си тази картинка. При нея казахме, че човешкият мозък може да бъде разгледан като два коня, два много красиви коня, бял и черен, като белия кон, лявото полукълбо, е формалната логика, която на репродуктивно извършва репродуктивно мислене на малка скорост по закономерности на осъзнато ниво с помощта на готов набор от клишета и визуални и мисловни образи, образи на думите и месота, подлежащи на възприятие и разбиране. И интуиция и фантазия, която включва в себе си фантазия и въображение, това е черния кон. Избрал съм бял и черен, повече като идея да кажем, че докато при формалната логика нещата могат да бъдат обяснени, то при интуицията, фантазията и въображението са много трудни за изобразяване, описание и така нататък. Тук имаме една анимация, само че тя спря, така че ще се наложи да я пусна в ръчен режим. Това ще стане като се придвижа до самата лекция. Така. Това е една анимация. Когато гледате тази картинка, само да я пусна отново, понеже не се повтаря. Опитайте се да оцените в каква посока се върти дамата. Погледнато отгоре, от към главата, към краката им, дали се върти по часовниковата стрелка или обратно на часовниковата стрелка. И втория случай, това е когато пуснем тази анимация, ето сега,
Средата е анимацията, която ви пуснах. Оказва се, че в зависимост от това, кое е доминиращото ви полукълбо, тук с линии, с сини и бели линии, авторите на анимацията са помогнали да разберем в каква посока се движи тялото на тази дама. Оказва се, че е въпрос на възприемане. Повечето хора, които имат доминиращо ляво полукълбо, първо виждат движение, което е движение наляво, ще го наречем, или обратно по часовниковата стрелка. Тези, които са с доминиращо дясно полукълбо, виждат анимацията, движейки се надясно. А когато човек се загледа по-дълго в анимацията, би могъл да, знаеки, че може въртенето да е в другата посока, би могъл да окаже влияние върху мозъка си и да види и движението по часовниковата стрелка и движението обратно на часовниковата стрелка. В зависимост от типовете, т.е. кое полукълбо е доминиращо, както казах и в миналата лекция, имаме основно три типа и един четвърти, който само ще го маркираме. Аналитичен тип, това са хора, при които доминира лявото полукълбо. Художествен тип, това са хора, при които доминира дясното полукълбо. Адекватен тип, двете полукълба са равностойни, но независимо, че казваме, че са равностойни, все пак в определена ситуация едно от двете полукълба оказва по-голямо влияние. Т.е. абсолютно равенство няма. При определен тип задачи влияние оказва едното полукълбо, при друг тип оказва другото полукълбо. Неадекватен тип, това е хора, при които нито едно от двете полукълба не е доминиращо. Т.е. хора, които, грубо казано, само пречат. Към какво трябва да се стремим като хора? Кой е по-добрия тип, мисловен тип? Има хора, които предпочитат да се занимават или са съгласни лявото им полукълбо да е доминиращо. Други хора, които се занимават основно с художествени занимания, предпочитат доминиращо да е дясното полукълбо. А за да постигнете адекватен тип мисловен процес, ще трябва да се позанимаете и да обучите мозъка си. Т.е. ако отчитате, че сте аналитичен тип, за да накарате и дясното си полукълбо да бъде максимално силно, ще трябва да вложите усилия, за да го развиете. По принцип, учебният процес, който водим по методи за творчество, е базиран на това, че приемаме, че повечето хора имат доминиращо ляво полукълбо и правим и даваме инструменти, с които тези хора, които са с доминиращо ляво полукълбо, да развият и дясното си полукълбо, а в същото време хората, които са с доминиращо дясно полукълбо, ще получат допълнителни инструменти, за да влияят върху начина си на мислене. Ако хора с доминиращо дясно полукълбо, т.е. от художествен тип, желаят да развият аналитичните си способности, ще трябва да се захванат с математика, химия, физика и така нататък, т.е. точни науки, да се запишат да учат инженерство. Това би позволило да развият и лявото си полукълбо. Няколко думи за човешкия мозък, които са повече научно популярни. Не ги приемайте като някаква истина, но накратко ще кажа. Когато сме уморени, мозъкът ни е по-креативен. Има обяснение, че това е вярно, но не трябва да си позволяваме да изтощаваме мозъка си, за да решим дадена задача. Стресът може да повлияе върху големината на мозъка ни. Мозъкът ни не може да се справи с няколко задачи едновременно. Тоест, ако говорим за компютрите, които в момента ползваме, че са многопроцесорни, могат да решават много задачи едновременно, то човешкият мозък може да решава
само една задача в пълната и сила. Има хора, които могат да, които решават едновременно няколко задачи, но това не означава, че те едновременно мислят по тези няколко задачи едновременно, а реално мислят по всяка една по-малко и привключват мозъка си от задача на задача. Но това е следствие на доста така развит мозък. Умението, човекът е вложил много усилия, за да го разви до такава степен, че да може да превключва между задачите. Мозъкът ни обича да се подремваме. Оказва се, че за да функционира правилно мозъка, ние трябва да му осигурим сън. Докато хората са млади, считат, че не е необходимо да спят, биха могли без да спят да учат, да се забавляват и съвсем за кратко да спят, но се оказва, че човешкият мозък, за да се справи с онези неща, които са свързани с биохимията, която протича в мозъка ни, а именно когато легнем да спим, човешкият мозък преминава през 4 фази на съня, като тези 4 фази протичат в рамките на около 1 до 3 часа. И в тези от 1 до 3 часа човешкият мозък преминава през различни степени на сън и се оказва, че в последната четвърта час, която е бързо въртене на очите и името идва от това, че ако един спящ човек успеете да го уловите в този момент, когато очите му започнат да се въртят, фактически в рамките от 3 до 5 минути, мозъка ни в това време, т.е. сънуваме. Единствено в тези 5 минути ние сънуваме и е много важно, когато легнем да спим, ние да се наспиваме и ние сме се наспали, когато събуждането ни е в, да кажем, след изтичане на четвъртата зона, а по време на съня човешкият мозък изчиства тялото ни от токсини, т.е. мозъка, когато спим, започва да управлява човешкото тяло и да изкарва токсините ни и да ги изпраща към отделителната ни система. Новостите карат мозъка да мисли, че времето се движи бавно, т.е. когато научавате нови неща, когато ви показват нещо ново и когато ви е интересно, в един момент времето започва да се движи много по-бързо. И още едно нещо ще кажем, шесто, сигурно има и други неща. Нашия мозък си имат предпочитания. И една много интересна сентенция, която ще развием по-нататък в лекциите ни. Но човек има 5 сетива, но мозъкът ни се доверява най-вече на това, което виждаме, а не на това, което вкусваме или докосваме. Така и нашите спомени се формират преди всичко на това какво виждаме, а не това, което са ни казали другите сетива. Това е причината да вярваме повече на очите си, отколкото на ушите, езика или пръстите си. Спомнете си етапите, които ви показах на предходната лекция. Тук са събрани няколко елемента, които са групирани в тази картинка. Имаме жизнения цикъл на човешкия живот, примерно физическата сила, 4-те етапа на развитие на невронната мрежа, етапите в развитието на човешката личност по Алфред Адлер и 4-те основни типа човешки поколения. Като това са поколение Y, поколение X, прагматици, традиционалисти, ако тръгвайки отдолу. Етапите в развитие на човешката личност по Алфред Адлер са ранна зрялост, зрялост и късна зрялост, т.е. нямаме абсолютно нищо друго. Така че всички тези неща, които виждаме тук, в живота ни има 4 реперни точки, грубо казано, изключвайки раждането ни. Чували сте понятието, липсват му първите 7 години, оказва се, че не са първите 7, а са първите 5. След това идват 15-те години. Това е примерно момичетата излизат от тинейджерството, от пубертета, а момчетата навлизат в пубертета. Някъде около 20-та си година, част от хората, които младите хора, постъпват в университет и фактически до към 25-та си година. Това е възможно най-добрият период
до 25-та година хората да се обучават. След това следва един период, в който хората до 35-та си година натрупват знания, утвърждават се като личности, като професионалисти и след 35-та година вече фактически нищо не се случва. Ако искаме да научим нещо, то изисква много повече усилия, отколкото бихме могли да вложим в рамките, да кажем, от 5 до към 25 години. След малко ще покажа още няколко слайда. Първият слайд е физическата мускулната сила. Виждате как това е жълтата линия, която човек започва да става все по-силен. Някъде около 25-та си година е вече в своя разцвет. След това започва, ако не спортува човекът, започва леко да намаляват физическите му сили и някъде към 65 години физическите сили на повечето хора започват да изчезват. Тук тази графика може да има в ето тази зона между двете линии на 25 и 65 години, може да има различна степен, но тя ще бъде в проценти, а няма да бъде в пъти. Следващото е как се променят броя на невроните в нормалния човек. Когато човек, повечето хора или всички хора се родят, от началото на живота си те притежават определено количество, започват с много слаб темп тези неврони да умират и някъде след 15-та година на нормалните хора започват да загиват. Всички от тези неврони, които не са използвани, в които няма съхранена информация, започват да загиват, а някъде към края на жизнения цикъл в тази зона започват да загиват и неврони, в които имаме съхранена информация. Това е нормалният човек. Ако говорим за гениалния човек, който е вложил усилия по-късно, на по-късен етап и в тази лекция, и в следващите лекции ще коментираме как човек може да се опита да повдигне малко тази линия, т.е. повдигането на линията, виждате, че е свързана с двата периода до 15 години и до 25 години. И след това пак се оказва, че невроните започват да загиват, но виждате каква е разликата на един умен, гениален или човек, който е вложил усилия в своето обучение, който е обучал своя мозък. Разликата е твърде голяма в рамките на не на два пъти, но можем да кажем, че гениалният човек в края на жизнения си цикъл би могъл да има с около 40-50% повече неврони запазени в мозъка си. И невроните на умствено мързеливия човек, които започват от самото начало да умират и някъде в края на живота му, неговите неврони са може би в пъти, поне един път и половина по-малко от тези на нормалния човек. Нормалният човек е този, който нека да кажем за себе си, че сме нормални хора, така че нека да се стремим да не попадаме в ето тази зона. Тук са четирите изображения, съответно жизненият цикъл, физическата сила, невроните на нормален човек, невроните на гениален човек, невроните на умствено мързлив човек или глупак. Така да кажем няколко думи за човешкия мозък, да повторим някои неща, които казах. Мозъкът е единственият човешки орган, който се поврежда с нарастването на възрастта. От 100 милиарда неврона до към 50-70 милиарда при нормалните хора. Има връзка между физическото здраве и запазването на работоспособността на мозъка. Тук ще отворя една скоба. Какво ще разбираме под физическо здраве? Ами хората да не се разболяват, да не попадат в болница, да нямат проблеми с тялото си и с мозъка си. Защото много често всички проблеми на хората идват от мозъка ни. Ние не можем да го управляваме, в крайна сметка ще стигнем или ще се съгласим всички, че мозъка ни управлява и нас, и тялото ни. Така че връзката между физическото здраве, което може да бъде свързано с здраве, което ние получаваме вследствие на това, че се храним правилно, че поддържаме лична хигиена, че спортуваме, но помнете, че всяко прекалено нещо и прекалената хигиена и прекалената липса на хигиена, прекаленото спортуване също може да доведе до увреждане на тялото ни и увреждане на мозъка ни. В България по последни данни има 150 000
млади човека, които са неграмотни. Това са хора, които не могат да четат, не могат да пишат, не могат да, кажат дълга мисъл, не могат да се изкажат, но тези хора са част от обществото и ние трябва да се стремим тези хора да бъдат по някакъв начин приобщени, да им помогнем. Било то с то проблема, че тези хора, освен че са неграмотни, голяма част от тях са без работа. Така че задължение на обществото е да се погрижи за всички хора, не толкова да, бъдат... Тоест, хубаво е да, им се намери работа, хубаво е да са грамотни. Не казвам да са образовани, не казвам да се учи, да са завършили университет, да имат докторски степени и така нататък, но все пак трябва да се грижим за тези хора, защото тези неграмотни хора след това създават семейство, раждат им се деца и сами осъзнавате, че дори детето да, да има възможности да притежава характеристики за да стане умен човек, ако той изграсне в една среда на неграмотни родители, в крайна сметка той ще бъде загубен за себе си и за обществото. Да кажем още нещо много важно. Майката е първи учител. Дори съществуват теории, че ембриона започва да се учи и да събира информация, основно емоционална, още от момента на зачеването. Тоест, майката от момента, в който зачене, детето започва да получава информация, неговото тяло започва да се развива, получава емоции, информации чрез майката. Детето и майката са свързани до момента на раждането и емоционално и след това. Така че майката е първият учител. Вие сте млади хора, ще създадете своето семейство. Ако вие сте бащата, знайте, че детето, което е в съпругата ви, ще се развие, ще се роди, но то ще получава информация. Стремете се да бъдете добър родител. Също се означава и за майката. Не можете физически да оказвате влияние, да пушите, да употребявате алкохол, наркотици и така нататък, а в същото време да очаквате, че ще се роди здраво дете и няма да има никакви увреждания. Помнете, че хората са 80% течност и в крайна сметка са много чупливи. Това, че ние не сме се повредили, е изключителен късмет, а повечето неща около нас оказват страхотно влияние. Това може да бъде мръсната вода, мръсния въздух, навиците, неприятните навици, които натрупваме следствие на възпитание, обучение, приятели, роднини и така нататък. Ще въведем няколко понятия за човешкия мозък. Това е структура и етапи на развитието на невронната мрежа. От 2 до 5 години говорим за до понятийното мислене. Т.е. малките деца мислят с тяхния мозък, мисли без да може да обясни понятията, тези, които ние сме изградили. Следващия етап са 15 години, следващия етап е 25 години и следващия етап е 35 години. Съответно ще коментираме еволюцията на умственото развитие на човека, уникалност на човека, респективно на невронната му мрежа, магистрали в невронната мрежа, свързани с обмен на информация и запазване на самата информация. Да кажем няколко думи, защо децата са много умни. Поставил съм го в кавички. Тези от вас, които са, имат малки деца, тези, които имат, са имали братя, самите те, и сигурно сте чували, някоя баба, особено като каже, ама моя внук е много умен. Защо е умен? Ами защото той говори като голям човек. Но оказва се, че има обяснение на тази умност и тя е свързана с три елемента, които притежава човешкия мозък в периода от 2 до 5 години. И е свързано с така нареченото допонятийно мислене. Мозъка притежава в тази възраст егоцентризъм. Склонност на индивида да превърне себе си в центъра на света. Трансдукция,
Това е процес на пренос на качество от един субект върху друг субект. Приказките. Кумалиса каза, кумалиса не може да каже. Камъка направи еди какво си. Тоест, умението да пренасеме от един субект по принцип невъзможни качества върху друг обект. Синкретизъм на гръцки означава съединяване и обединяване. Това е съчетаването на различни честно, привидно, противоречиви, мисловни, идейни течения и вярвания, съществуващи паралелно. Тоест, ако се върнем към приказките, приписали сме на Кумчо Вълчо или на Кума Лиса, че говори, но в крайна сметка това е едно съчетаване на привидно противоречиви възможности. Тоест, те няма как да говорят. Да, могат да направят някои действия. Но при синкретизма можем да навлезем още по-надълбоко. Можем да кажем, че можем да обединим примерно вода и огън. И да се получи нещо положително. Не говоря за огасене на огън, говоря за едновременната работа на вода и на огън. И да получим някакъв процес. Или взаимно, примерно, топлина и лед. Когато кажа топлина и лед, предполагам, че никой от вас, поне на първо време, не вижда как можем да ги обединим и как можем да използваме топлината и леда, но може да се окаже, че има такава възможност. Сега се сещам за една такава, но няма да я коментирам. Свързана с физическа реакция, при която, когато имаме лед и този лед е поставен в някакъв съд, при прилагането на топлина започва процес на размразяване и се получава разширяване на съда, в който се намира, или фактически течността се разширява и се получава, може да се получи физическа реакция, преместване, при което ако течността е поставена замразена, т.е. следа е в бутилка, може да се чупи бутилката, ако е в някакъв пластмасов детайл, може да се получи разпъване и така нататък. Защо говорим за допонятийно мислене? Защото ако попитате едно дете на 3-4 години какво е мир, щастие и така нататък, то няма да може да ви обясни, защото тези понятия са нещо, което не съществуват извън хората. Мир, щастие и така нататък. И те не могат да бъдат обяснени. Но след това, след 5-та година, децата започват чрез учебния процес, чрез възпитанието да разбират тези думи. Ако бях лекар, бих си позволил да ви кажа на моята аудитория. Вие сте болни от болест наречена разрушаване на мозъка и имате още 5-6 години, за да се предпазите от фаталното му разрушаване. Тоест, ако сте нормални хора, бихте могли в рамките на следващите 5-6 години да вложите усилия, които да ви помогнат да развиете талантите си, да придобиете знания и да генерирате умения, чрез които да станете по-добри от другите хора. И тук ще отворя една скоба. Ние ще говорим през цялото време за различни методи, за творчество, ще говорим за различни методи, за събиране на информация, за обработване на информация и така нататък. Но в крайна сметка ще кажем, че човек, ако използва тези методи, няма да стане два пъти по-умен от другите хора. Но ще стане с няколко процента. Дори понякога 1, 2 или 5% в дадена област биха могли да ви направят от обикновен човек в професионалист. Така че имате още 5-6 години, за да се погрижите за своя мозък. Как може да се предпазите, като обучавате мозъка си, като живеете здравословно, спокойно и в хармония с света около вас? Спортувате нормално, без да прекалявате, грижите се за външния вид, без да прекалявате, храните се здравословно, без да прекалявате, всякакви, как да кажа, всички от тези неща, които изискват да се лишите от определен елемент, да кажем, може да изберете вегетарианство, може да изберете да се храните само с биохрани, всички неща, които не са балансирани, в крайна сметка водят до някакви отклонения. Така че правилният начин на живот е да помните притчата, която казва един древен мъдрец. Попитали ги учителю, как мога да различа отровата от
от храната. Той казал, ами всяко едно нещо, т.е. не е отровата от храната, от лекарството, казал всяко едно нещо, в което ние поемаме, до определена доза е лекарство, от там нататък е отрова. Така че стремете се да живеете спокойно, в хармония с света и с хората около вас. И се грижете за близките си, за семейството си, за приятелите си, за партньорите, с които работите, хората, които работят за вас и така нататък. Силни страни на личността. Това са талант, който е устойчив във времето модел, прилаган успешно от личността в миналото, настоящето и бъдещето. Повечето хора се раждат с някакъв талант. Съответно, таланта има няколко форми. Той може да бъде свързан с мисленето, може да бъде свързан с чувстването, може да бъде свързан с поведението. Така че таланта ви може да бъде мисловен, чувствителен, чувствен или поведенчески, или ако ги преведем като типове, може да кажем, че таланта може да бъде борбен, мисловен или свързващ. На следващото ниво са знанията. Това са онези неща, които ние придобиваме чрез обучение, самообучение, продължаващо обучение. Опита, който натрупваме, това са всички неща, които ние знаем и натрупваме в себе си. А уменията, това са стъпки, приложими при изпълнението на дейности, като можем да кажем, че на някакъв етап нашите знания, които притежаваме, могат да преминат в умения. Пример. Когато за първи път сте видяли велосипед, вие не сте можели да карате велосипед. Но след като сте се научили, значи вие сте придобили знания за каране на велосипед, след това карате велосипед без да се замислите. Качвате се, започвате да движите, да въртите педалите и се предвижвате. Също се отнася и за шофирането, и за другите дейности, които извършваме в живота си. Умения. Това са от тези три елемента най-важни са талантите, защото са вродени, т.е. те са даденост, докато знанията и уменията могат да бъдат придобити чрез обучение, заучаване и практика. Така че опитайте се да откриете вашите таланти. Те могат да бъдат свързани с мисловни неща, с изчисления, с музика, могат да бъдат таланти, които са свързани с изобразяване. Открийте вашите таланти. Много бързо ще ги разберете, дори повечето от вас съм сигурен, че вече знаят какви таланти имат. Някой може да счита, че са богопомазани от тези си таланти, други може да счита, че са наказани, че нямат по-голямо количество, но в крайна сметка всеки един от нас има някакви таланти в себе си, а знанията и уменията са нещо, което ние в осъзнато отношение към дейността си, към живота си придобиваме и развиваме. Истинската трагедия в живота на хората не е в това, че всеки от нас не притежава достатъчно качество, а това, че не можем да използваме и тези, които притежаваме. Маркъс Бъкингам. Мощен инструмент за определение на силните страни на личността представлява определението или идентифицирането на заложбите чрез продължителни наблюдения и анализи на мисленето, чувствата и поведението. Тези анализи са най-достоверната база за самоидентифициране. За изостряне на възприятията ни помагат специално разработени от Маркъс Бъкингам и Доналд Клифън профил за определение на силните страни на личността. Той помага при разкриване на личните ни доминантни модели на поведение и акцентира върху областите с най-голям потенциал за изграждане на силни страни. За целта профила притежава 34 характеристики, ако ги прочетете всичките са само положителни. Какво казват Маркъс и Бъкингам? Те препоръчват всеки един от нас да се избере 5 от тези 34 модели на съвършенство. Когато ги изберем, те казват, не се опитвайте да премахвате лошите си страни. Стремете се да усилвате силните си страни. Когато вие се стремите да усилвате силните си страни, в един момент се окаже, че усилвайки силната си страна, вие сте намалили вашите слабости. Но не забравяйте, че няма акумулатор, в който да има само плюс. Колкото и повече да отивате към плюса, винаги има минус. И обратно, колкото и да отивате към минуса, толкова има и плюс в акумулатора. Така и в хората. Помнете, че няма
хора, които да притежават само положителни качества. Няма такива хора. Ако срещните подобни хора, които имате съмнение, че са само с положителни качества, помнете, че тези хора са вложили много голямо усилие да направят онези техни добри качества толкова силни, че лошите им качества да не се забелязват. Ще кажем няколко думи за економиката. Економиката е специална наука, която изследва и анализира онова, което интересува и интригува личността. Мотивира я да мисли, да разсъждава, съответно да отговаря, да преживява и да реагира емоционално. Изграждайки обща, окрупнена картина за нагласите и поведението на човека, економиката се фокусира върху четири основни подтика. Да притежава, т.е. всеки един от нас иска да притежава материални и нематериални ценности. Всеки един от нас обича да комуникира, да споделя, да говори с други хора. Възможно е да обича да говори пред много хора, възможно е да обича да говори само с близките си, с приятелите си и така нататък. Всеки един от нас иска да знае и да разбира. Няма да срещнете човек, който дори да е необразован, дори според вас да е глупав, той да не иска да знае, да не разбере нещо. Да, може да не може да го разбере, но той иска да знае. Всеки един човек иска да знае. И като четвърта стъпка или четвъртия елемент, това е желанието или потика да защитава. Всеки един от нас се стреми да защитава първо себе си, да защитава това, което притежава, да защитава правото си да говори и да комуникира и правото си да знае. Уповавайки се на тези четири потика в човешката личност, ние ще можем да си обясняваме много от действията на хората около нас. Нашите учители, нашите шефове, нашите партньори, нашите колеги, хората, които работят за нас, винаги ще притежават тези четири подтика. Да се зададем въпроса, можем ли да станем гениални? Тоест, нека да го зададем така. Аз ще се изведа от групата и ще кажа, вие можете ли да станете гениални? Ами оказва се, че може, но трябва да се вложат минимум 10 000 часа в обучение, самообучение. Като това обучение и самообучение трябва да започне от 8 годишната ви възраст и някъде до 18-20 годишната възраст да приключите. Ако си спомняте в първата ни лекция, ви казах, ще се опитам да завладея ума ви, но не като дизайнери, а основно като родители. На следващото място беше като бизнес ръководители, като политически лидери и чак накрая коментирах, че ще бъде като дизайнери. Защо? Ами защото ако вие не сте вложили някаква доза часове, от тук насетне няма как да ги вложите. Така че, когато вие имате деца, ще трябва да знаете, че тези ваши деца трябва да вложат минимум 10 000 часа в обучение, самообучение. А какво означава това? Ами означава 4 часа на ден. 5 дена в седмицата, общо 100, става 20 часа. 52 седмици са 1000 часа и 10 години са 10 000 часа. Това са часовете, в които вие може да станете гениален. В какво може да ги отделите? Може да ги отделите в свирене на цигулка, свирене на пиано. Може да ги отделите в рисуване. Може да ги отделите в решаване на задачи по физика, по математика. Може да ги отделите в сглобяване на някакви неща. Т.е. Може да ги отделите в спорт. Т.е. за да станете много... Едно дете да стане голям спортист, той трябва да ги вложи тези часове, защото на следващата стъпка ще кажем... въпреки, че го нямам на слайд, хората, които имат някъде около 10 000 часа, стават гениални или са много добри в професията си. Тези, които са вложили някъде около, грубо казано, между 6 и 8 000, стават преподаватели в университети и учени, а тези, които са вложили около 3-4 000, стават учители. А тези, които са вложили по-малко, какви стават, не мога да коментирам, не смея. Третата алтернатива в процеса на, общуването ни, когато общувате с други хора, когато аз общувам с някой от вас, моето мислене е едната алтернатива, вашето мислене е другата алтернатива, но много често ние няма да можем да се разберем като хора, ако всеки един от нас се опита да наложи своето мислене върху другия. Затова много често ще препоръчваме третата алтернатива в общуването ни, т.е.
когато ние сме достатъчно умни, когато сме вложили достатъчно сетивност да разберем другия човек, бихме могли да предложим трета алтернатива, която да е едновременно допустима и за нас, и за другия човек, с когото общуваме. Защото в живота си ние постоянно ще общуваме. Ще общуваме с колегите си, с учениците си, с учителите си, с менторите си, с партньорите, с които развиваме бизнес или колегите, с които работим. Ще комуникираме с млади хора, които ние ще обучаваме. Като във всички тези случаи ние трябва да се научим на третата алтернатива в процеса на общуване. Използвах няколко понятия или няколко понятия, които ще използваме в следващите лекции. Това е метафора или това е специална стилна фигура, изразяваща се в преносна употреба на думите и словосъчетания поради аналогия, сходство, сравнение и други. И ще използваме много често асоциация. Това е връзка между представи, при която се появява, при която появата на една от тях извиква някаква друга налична в съзнанието. Има такива игри, казва се игра на асоциации, и принципът е този, който разказва за обекта, си измисля, казва, може да се играе на актьори, може да се играе на предмети и така нататък. Той се опитва да го обясни без да му казва името. И тогава на базата на асоциации ние се сещаме за обекта, който е описан. В оставащите няколко минути ще прочета първа задача от семестриалната ви работа. Вие ще започнете и с колегата Кичуков, дори ако не сте започнали. Тук аз съм избрал едно име, което за сега няма да коментирам. Ще се опитам да го направя чрез по-елементарен пример. Задачата казва буквално да се проведе маркетингово изследване и да се изпълни на презентационно ниво систематизационна таблица, матрица за многоточие. Така е при вас. Задължително да се формулира и запише в редовете на таблицата матрицата на прецизно формулирани систематизационни признаци или показатели. Когато ви предоставих семестриалната работа и информацията, спомнете си, там в групата споделих един линк. Сега ще отида в тази таблица. Да погледна обаче дали някой не ми е писал нещо. Семестриалната таблица имате като пример. Тя изглежда по този начин. На лист А3 по принцип може да се разпечатате, ако желаете. Систематизационна таблица за темата, по която правите. Имате възможност да използвате или един тип критерии само по хоризонтала и по вертикала. Като съответно по вертикала тук са така наречените систематизационни показатели или критерии за оценка. Тук са сравняваните обекти или продукти. Препоръчително е за таблицата, която вие трябва да направите към семестриалната си работа, да бъде в рамките на 5 до 7 критерия и съответно от 5 до 7 изследвани обекти. Като в случая ще кажем следното нещо. Какви критерии можем да първо да си изберем някаква тема? И избирайки си темата, ще дефинираме самите критерии, защото без да изберем темата си, няма как да се получи това нещо. Нека систематизационната ни таблица да е свързана с вода. Тогава ще трябва да дефинирам типове вода. Какви типове вода мога да имам? Примерно първия тип, това е питейна.
Вторият тип вода може да бъде дъждовна. След това може да бъде езерна вода. След това може да бъде морска вода. Може да бъде речна вода. Може да бъде минерална вода. И някакъв друг тип вода, да кажем бутилирана вода или газирана вода. Когато имам типовете вода, които съм обозначил, ето тук сравняваните изделия, тогава ще трябва да дефинирам критерии, по които да ги оценя. Какви критерии могат да бъдат отнесени към водата? На първо време, годност за пиене. Тогава мога да кажа, че питейната вода е годна. Дъждовната вода дали е годна? До известна степен. Морската вода не е годна. Речната вода при определени условия. Езерната вода също при определени условия. Минералната вода по-голямата си част е питейна. Бутилираната газирана вода питейна. Друг критерий, който мога да дефинирам, може да бъде примерно pH. Друг критерий, който мога да дефинирам, примерно възможност за пране. Може да се окаже, че някои от тези води, които имаме, примерно, ако не бях избрал тук да бъде газирана вода, а примерно беше тежка вода. Пак е вода, тежка вода, обаче тежката вода се получава следствие на обработка на уран и тя е вода, тя е течност, но в същото време ще има, по повечето показатели, ще има, няма да става за пиене, pH ще бъде различно, няма да става за пране, ще бъде вредна за човешкото здраве и така нататък и така нататък. Тоест, дефинирането на критерии са свързани с самия обект, който ще изберем. Обектът ни може да бъде свързан с различни неща. В презентацията, която ще ви предоставя, само да се върна, ето е отново таблицата и един пример има за, свързан за барабани. Какво имаме тук? Имаме няколко марки, които произвеждат барабани. Съответно имаме различни видове барабани. Соло барабани, каса, алт, фулс, крав чанел, голям чанел и така нататък. Това са елементи, които могат да влязат в един сет за барабани. Тоест, ако вие сте музикант и искате, т.е. фирма, която произвежда барабани, бихте могли да направите такова сравнение и да установите, че някои от фирмите имат само част от елементите, които произвеждат. Т.е. те не произвеждат фусове, краш чанел, голям чанел и така нататък. Съответно, произвеждат само соло барабани, само каса и алтове. Всички тези неща, които са свързани с производството на елементи и разчленяването на елементите, могат да доведат до това, че ако вие искате да излезете на пазара за сетове с барабани, ще трябва да разберете първо, че има такива сетове. Второ, ще трябва да приемете кои да произведете, за да можете да направите самия сет. И от друга страна, бихте могли да видите нещо, което другите не са видяли. Примерно, ако сте контактували с музиканти, които свирят на тези инструменти, вие ще може да добавите нещо към вашия сет. Но това е най-бързият начин да откриете какво се случва, какви са елементи, които се съществуват в един сет. Вашето проучване може да бъде направено и за други продукти, но много е важно да знаете, че продуктите трябва да са от един клас. Като пример, решавате да сравнявате автомобили. Няма как да сравнявате Volkswagen Golf, независимо коя серия, с примерно с Ferrari. Това са продукти за различни хора. Най-правилният начин, ако искате да сравнявате автомобили, да изберете или ще сравнявате подобни на Volkswagen Golf, или ще сравнявате подобни на Ferrari. Тогава, ако изберете да сравнявате автомобили с подобни характеристики, ще кажете, аз ще сравнявам Ferrari с Lamborghini, с Koenigsegg, с Bugatti, с и други такива марки, които първо цените са им сходни, т.е. цените са в рамките, да кажем, от половин милион до няколко милиона. От друга страна, двигателите са с едни и същи характеристики. Броя хора, които могат да се возят с едни и същи характеристики. Предназначението или клиентите, които имаме с едни и същи характеристики. По подобен начин бихте могли да сравнявате и мобилни телефони. Но не става да сравнявате флагмана на Samsung с примерно телефон на Nokia, който е с малък екран, с клавиши, т.е. физически може да натискате бутони за набиране на букви и на цифри. Единия струва няколко хиляди лева, другия струва няколко
десетки лева, т.е. струва 30-40 лева. Така че ако ще сравнявате телефони, първо ще трябва да си определите, грубо казано, т.е. един и същи клиент да може да ги купи. Няма как един и същи клиент, ако той е беден, да си купи скъп телефон. Ако ще сравнявате скъпи телефони, това ще бъдат телефони на Huawei, на Samsung, на и други водещи. Най-грубо казано, ще се ориентирате по цената им. И ако сравнявате, примерно, автомобили от среден клас, да кажем Golf, или това са автомобили, които са, да кажем, за хора с средни доходи, на цена като нови автомобили са между 25 и 30 хиляди лева. Съответно, двигателят им е с кубатура от, да кажем, от 1,4 до около 2000 кубика. Извинявам се. Ако трябва да сравним скоростта им, мощността им, т.е. параметрите им, които те притежават, са в много близки граници. И тогава бихме могли да сравняваме Golf с Peugeot 4-та серия, 400 и нещо. Можем да сравняваме Citroen 4 или Citroen 3. Тоест, позволяваме ни да сравняваме коли от близки класове, които са насочени към един и същи клиент. Тоест, много е важно, когато сравняваме тези продукти, да са за един и същи клиент. И тогава дефинираме различни критерии. Като тези критерии могат да бъдат от типа ускорение от 0 до 100, разход на гориво, мощност на двигателя, съответно може да вкарате някакви критерии от типа разход на гориво на единица мощност, разход на гориво на единица скорост. Може да вкарате критерии като ергономия, като дизайн, които не могат да бъдат оценени, но бихте могли да, примерно, когато сравнявате два телефона или два автомобила, може да кажете, че от ергономична гледна точка единият е по-удобен, другият е по-неудобен. И тогава в ето тези правоъгълници вие може да поставите различна информация. Може да бъде картинка, може да бъде текст, може да бъде празно, може да пишете има, няма, да сложите чертичка и така нататък, и така нататък. Когато започнете да работите върху вашите систематизационни таблици, не бързайте да ги разпечатвате. Бихте могли да ги направите на картинка и да ми ги изпращате, ще ги коментираме. Питайте и колегата Кичуков, като по този начин ще бъдете сигурни, че когато настане време да предавате, вие ще сте наясно. И пак ви обръщам внимание, сега говорим за систематизационна таблица, на следващия етап ще коментираме сравнителни таблици, т.е. опитайте се, ако сте разбрали как се решава задачата, да я решите и да я покажете в най-добрия случай и на колегата Кичуков, и на мен, за да можем да коментираме дали правилно сте решили задачата, дали мога да ви препоръчам нещо, дали е достатъчно, за да получите оценка, да бъде приета работата ви, да получите оценка. В следващата лекция ще говорим много по-подробно за икономика, ще говорим за силните страни на личността, за основни интелектуални умения, типове интелигентност, екипна роля, маркетингов тип на личността, какво пречи на ефективната работа на мозъка, разбирам, не разбирам, харесвам, не харесвам. Благодаря за вниманието. Съответно, литературата, която съм използвал при ангажиране, при създаването на презентацията си. Връщам се в страницата ни. Спирам споделянето.